гласувах против сформираната се, шилата се на тъмно четворна коалиция, която ще доведе България до нова катастрофа със своите вашингтонски мантри, мантрите на вашингтонския консенсус, дерегулация, либерализация, приватизация. Какво ще реформирате, бе, неуважаеми? Нали до сега правихте вие реформите? Преходът, 25-годишния преход беше десен. Какво ще реформирате, неуважаеми Радан Кънев? Реформите на вашия ментор Костов ли? Реформи върху реформи ли? 89-та година България нямаше здравноосигурителна каса, нали? Нямаше тази пенсионна система, нали? Така, опитвате се да си изкарате спасители. И понеже няма от какво да спасявате България, освен от собствените си реформи, си търсите врагове. Против съм това правителство, дори и само защото в него влиза епитома на малокултурието Вежди Рашидов, който преди година и три месеца псуваше на майка българите. Ще ви го пускаме всеки ден по алфа. Вие не сте достоен да бъдете министър на културата, господине. Така, измивате си ръцете, имам предвид Радан Кънев, с това, че докато Костов провеждал реформи, той пишал нещо в интернет, разхождал се, сърфирал, да. Браво, добре, че го направихте, оттам научихме колко горещ защитник сте на гей парадите. Аз съм чела вашия блог и помня как обяснявахте, че Чичови Моис Кордова в Израел живял 40 години щастливо с съпруга си Шимон. Искам само да ви кажа, колкото до съветския вектор, че вашата лична фамилия има големи заслуги за тържеството му. Защото Леля Висолчи Кордова е партизанка от отряда Антон Иванов. А останалата ни фамилия, преди да имигрира в Израел, е била участник в Народния съд. Толкова голям демократ сте. По своя политически промискуитет, вашия род може да се родее само с рода на Пръвова Кунева.